Ако се чудите какво е BINARYCNT, значи сте попаднали на правилното място. В това видео ще ви обясня какво точно представлява този брокер и как да го използвате. BINARYCNT е инвестиционна платформа, която е създадена през 2020 година и предлага услугите си почти по целия свят. Брокерът е достъпен в над 130 държави. BINARYCNT предлага напълно безплатна демосметка, която ви позволява да тествате функциите. Връзката към брокера и специалната оферта можете да намерите в описанието на това видео. След като отворите сметката, ще получите достъп до платформата за търговия, която виждате на екрана. Сега ще опиша накратко как да използвате BINARYCNT. Вдясно е панелът за търговия, който ви позволява да конфигурирате времето и размера на инвестицията си. Използвате зеления или червения бутон, за да изберете дали смятате, че цената ще се повиши или понижи. Ако смятате, че цената ще се повиши през следващата минута, тогава задайте времето на 1 минута, изберете сумата на инвестицията и след това натиснете зеления бутон. Ако сте прави, ще спечелите до 95% в рамките на 1 минута. Ако загубите, ще загубите цялата заложена сума. Не забравяйте, че при този брокер не можете да загубите повече пари, отколкото сте депозирали в сметката си. BINARYCNT дава възможност за много усъвършенстван анализ с помощта на индикатори, които ще намерите тук. Индикаторите ви позволяват да създавате инвестиционни стратегии, които повишават ефективността ви. Препоръчвам ви да тествате индикаторите на демосметка, за да видите как точно работят. Демосметката е неограничена и можете да я използвате толкова дълго, колкото ви е необходимо. Брокерът предлага достъп до много различни активи, които можете да видите на екрана сега. BINARYCNT е достъпен във версия за браузър и за телефони с Android и iOS. Следователно, ако предпочитате мобилната търговия, тогава този брокер определено е за вас. Брокерът предлага множество опции за депозит. Можете да депозирате пари, като използвате криптовалути, онлайн портфейли и кредитни карти. В някои случаи ще трябва да верифицирате сметката си, преди да направите депозит. Минималният депозит е $150, а депозитът се появява веднага в сметката ви. Не забравяйте, че тегленията могат да се извършват само в сметката, от която сте депозирали парите. Процесът на верификация е много лесен. Всичко, което трябва да направите, е да качите снимка на личната си карта, паспорт или шофьорска книжка, а след това да потвърдите домашния си адрес с документ, който показва адреса ви. Предоставянето на тези данни е напълно безопасно, а целта е да се предпазят брокерът и потребителите от пране на пари от престъпници. Проверката може да отнеме до 5 работни дни, но в повечето случаи сметките се проверяват в рамките на часове. Надявам се, че от това видео сте научили какво представлява BINARYCNT. Оставете абонамент и харесайте това видео, за да сте в крак с новините от света на инвестициите.